Здравейте! Ние сега ще ви покажем колко духове имаме тук. Сега ще се изкачим по ето тази поляна и като пускаме радар. Погледнете колко много духове има около нас. Изчезват. В момента има само един дух. Да. И ако вземат да пристъпват към нас, трябва да бягаме. Защото по най-бързия начин. И в момента идва някой дух. Значи ще дойде още някой дух. Избяга, но може би ще дойде още някой при нас. Ето, качваме се по пътечката и гледаме дали има дух. Защото тук на тази поляна преди е било старо гробище. И сега затова идваме там. Идваме точно тук. А пък ние живеем плюс това много наблизо. Ето в тази махала. Да. Там е ето тази. След завойчето. И сме близо. И сме много наблизо и сега почти се изкачихме. Ние първо си мислехме в тъмното да дойдем, но... И сега става. Да. Но ни хвана малко шубе да идваме тук в тъмнината сами. О, два духа има. Два духа? Изчакайте. Май са добри. Единия изчезна. Този стои. Давайте да вървим. Ободах се. Аз гледам камерата. И насам почти стигнахме. Ето. Даже имаме и футболисти там. Да. Няма за какво да си плашим. Рада. Ето я, направо. Не ми се говори за нея. Така, снимай радара. Чакайте. Госпожице. Ние за сега тук не виждаме духове. Но изчакайте да се обърнем там. Видете. Два. Единия си тръгна. И другия си тръгва. Да повървим малко нататъка. Натам? Не, натам. Чакай малко. Това тук. Голяма работа. Чакай бе, натам казахме. Ето вече дори луната е почнала да изгрява. Можете да я видите. Ето я, тази малко песечинка отгоре. Изчезнаха, само един има. Два. За нашето видео няма да е много дълго, защото не ни позволява да стоим. Чакай с проблемите. Ето, сега да вървим малко нататък и след това ще слезем по другата пътечка. О, майко! Какво има? Наближаваме към тази страховита сграда. Сега се преместваха. Ма е зад нас. Да. И голям работа като е зад нас. Нищо няма да ни стане. Мисля, че това не е истина, но пък може и да е. Може и да е истина. Ето, тук дори вече има при нас един дух. Дошъл. Точно до нас. Не е баш точно до нас, но пак е при нас. Сега вече няма никой при нас. Или слизаме по пътечката. Ето има два. Останаха три. И ще слезем по онази пътека. Чакай малко. Да наближим. Така. Ние си стеглихме и друго приложение. Но то не беше хубаво и затова решихме да ползваме това. Измамно е, да кажем. И затова решихме да се използваме това приложение. Ела към тук. Не, натам няма да ходим. Ето, вече сме твърде близо дори до сградата. Покажи. Направо. Тя е на няколко крачки от нас. Вече дойдоха два духа до нас, така че да се обираме крушче. Лека по лека. Лека по лека всичко става. Че ми стана малко страшничко. На мен също. Нищо, че още не е тъмно. Ако беше тъмно. Това духа. Голяма работа. Два духа пак станаха. Голяма работа. Един дух стана. Значи това е някакво... Не знам обаче май не е истина, защото единия си тръгва, друг идва и така. Ето вижте, известно време няма духове. Ободах се. Като мен ти. Голяма работа, то не е. И се казва Ghost on Radar. Който иска може да се го стегли, да търси духове с него. Насам по тази пътека сме, снимай пътечката, насам. Почти наближихме нашата махла вече.
И има само един дух и той е почти до нас. И се махна. И там има и патки. Да, ето ги. И мирише. Ох! О, сърби. 3 духа станаха. Колкото повече се приближаваме до нашата махла, толкова повече стават духовете. Значи Очевидно. В махлата ни е пълно с духове. Даже ще снимаме. Даже ще снимаме сега. Да ги видите. Тук няма, значи тук е безопасно. Да видим безопасността до къде ще стигне. Значи ние в тъмното даже сме слизали до тук. О, ето, вече наближихме доста нашата махла, покажи. Ето, И дойде един след този завой. И вече има един дух. Добре, ни е дошъл. О, вече имаме 3 духа. Ето, виждате ли, единия се приближава и са много близо. О, май ще не обградят. О, единия е твърде близо в нас, чакай. Направо. Сега пак са 3. един. Изчезна. Ето. Тихо бе! Пак изчезна. Локи бе! И така. Сега приключихме, вече се върнахме в нашата Ихма, махла що и... говориш? Чао!